Това ден продължава, уважаеми зрители. Аз започнах тук вече да си говоря с моите гости в студиото по темата, свързана с Шенген. Последните коментари, всъщност това заседание на вътрешните министри на Европейския съюз, където всъщност имаме изявление още вчера от нашия вътрешен министър Атанас Илков по темата за Шенген и всъщност свалянето вече на границите и контрола на сухопътните ни граници. Прощавайте. Нека да чуем обобщението и да влезем в разговор тук в студиото. Тогава ще представим моите гости. На днешната сесия на съвета получихме една изключително сериозна подкрепа за пълноправно членство в Шенген. Подкрепа, която е така дадена на България и Румъния с оглед на всичко това, което сме постигнали, което отчетнахме на днешния съвет. Така че се надяваме съвсем скоро да имаме едно добро решение, което го очакваме така дълго очаквано от България и от Румъния. Аз няма да се увързвам с срокове, съвсем скоро се очаква. Като изискване от нас няма нещо, което да не сме го изпълнили. Напротив, изпълнили сме повече от това, което се иска от нас. Започваме разговора в ефир. Тихомир Безлов, с когото вече разменяме думи, и господин Владимир Кисьов са тук при мен в студиото. Здравейте, добре дошли, господа, радвам се да ви видя в студиото. Здравейте. А Весела Чернева е на пряката ни линия от разстояние. Здравейте на вас, госпожо Чернева. Здравейте. Така, здравейте, чудесна ни е връзката. Сега, първо да кажем, освен на нашия вътрешен министър, когато чухме вчера, чухме и Австрия. На прав път сте, но не и в края му. Доста директно и право в очите ни се каза това. Имахте ли очаквания за нещо по-различно, господин Безлов, или напротив, продължаваме да дъвчем темата, без кой знае каква промяна и стъпка напред? Значи, докато в Австрия не се избере правителство, да се очертая правителство, но и безсмислено да коментираме темата. И сегашното служебно правителство продължи да си следва тази линия. Сега, в зависимост от правителството, вероятно може да имаме промяна. Значи, ако имаме Народната партия плюс социал-демократите плюс НЕОС, както се коментира, и вероятно бихме могли да се надяваме на промяна. Господин Кисьов. Аз първо искам да кажа, че беше пълен наивитет на политици, управляващи, журналисти и други граждани, които смятаха, че в Люксембург нещо ще се случи. Трябва въобще да не следиш процесите, за да мислиш, че може нещо да се случи. Докато няма правителство в Австрия и ние очакваме един представител на австрийските власти в момента да вземе отношение, той даже и не го е казал, и това да те казахте, чухме го ясно. Никой не го е чул ясно. Той в кулоарите го е казал, защото и той не знае за какво присъства, както не е разбрал и нашия министър на вътрешните работи, който дойде усмихнат, да, че много ни подкрепя. Да, има някакъв позитивизъм в нашия вътрешен министър, да. То разбира се, че много ни подкрепят, ама важно е Австрия да даде подкрепата, и второто, защо България и Румъния не си отстояват икономическите интереси и загубите. Това е големия въпрос. След малко ще влезем в точно този нюанс на темата. Защо и как всъщност да отстояват този икономически интерес. Госпожо Чернева, и вашия прочит за тази поредна информация, която идва, не казвам умишлено новина, защото новина няма. Няма, да, и аз съм съгласна абсолютно с господин Кисьов, че беше наивно изобщо да се смята, че може да има някакъв пробив. Малко беше подведена българската публика от изявлението на комисаря по вътрешен ред, която Илва Йохансон, която беше неправилно преведена, според мен. Която беше казала, че може темата да се постави, но не е казала, че има по нея. Така че от това произлезе и някакво такова нездраво очакване. Мисля, че все пак трябва да отбележим, че има голяма промяна, и това и австрийците го казват, по отношение на мигрантския поток през България. Казват, че така над 10 пъти е намалял той през последните месеци. Ако това е така, наистина може това да бъде използвано и като добро основание
за следващото австрийско правителство да направи последната крачка. Добре, господин Безлов, да се захванем с това, което каза господин Кисьов по отношение на отстояването от страна на България и Румъния. Как можем да го направим? Между другото, в предварителния ни разговор сега, преди да влезем в ефир, дадохте пример с Хърватия. Мисля си, че можем да обвържем двете неща. Разкажете на нашите зрители първо, значи, какво имате предвид за Хърватия. 22-а година, ако си спомняте, когато Австрия изведнъж влезе в темата, защото преди това единствено Нидерландия, тя беше основно фокусирана върху нас. Така беше. Австрия изведнъж влезе в темата и каза, трите страни, които кандидатстват, да, че не трябва да се приемат. Значи, освен нас, България и Румъния, беше и Хърватия. Как реагира тогава, Хърватия? И тогава тя не стана много публична темата. Нали, смисъл, разбира се, хората не говорят по медиите за как да кажем, за грубите неща. А тогава, нали, Австрия така неофициално коментира, че в такъв случай, нали, Австрия няма да има достъп до техните LNG терминали, които ги строят. А в онзи момент, си спомняте, започна войната в Украина и имаше проблем с доставките на руска газ. Да. Сега, между другото, разбира се, много зависи от много други обстоятелства, не от нас. Австрия е в ситуацията, че на края на декември стича договора с Украина за транспортиране на руски газ и Украина заяви, че няма да го поднови. Дали ще е така, това е друга тема. Но България има възможностите, благодарение на терминала в Александрополис, благодарение на турските терминали, е възможно да се прекарва някакви количества в резултати на така наречения балкано-турски поток. Не е възможно някакво количество газ да минава през България за Австрия. А сега тук не ли може да се копира хърватски опит? Ние да заявим, можем да ви дадем. Да, ние ще обаче можем да се откажем. Но това не е много спекулативно. Разбира се, да разсъждаваме просто. Иначе темата да се използват икономически инструменти срещу Австрия, нали, са така много редовно повтарян мотив в Румъния. Въпросът е дали работи. Между другото, румънците са много по-агресивни от нас в това отношение. Да, като политика и дипломатични... Така, за сега не работи, но там трябва да все пак да си спомня в каква ситуация беше Народната партия преди изборите. Ако си спомняте, нали, те станаха трета партия. На Хамър вкара тази тема за мигрантите 22-ра. И тя, между другото, му свърши работа, защото той успя да изпревари социал-демократите. И сега е ключов по отношение на къде ще отида Австрия, какво правителство ще избере. Тоест, сложната позиция, която беше след оставката на Курц, нали, така, момчето чудо, да, нали, той успя да стабилизира партията си. Много твърдо седеше за тази антимигрантска политика. Успя да накара не само нас, между другото, сърбите също си промениха радикално емигрантската китамерки, защото през Сърбия, през летището им влизаше горе-долу една трета от имигрантите, които минаваха по западните коридори към Австрия. Това, което, нали, се случи с нас, е, че ние успяхме да ограничим с помощта на Турция на Билди. Да, забравяме. Да, каза госпожа Чернева, цитира данните, над 10 пъти е намалявано. Сега не знам дали е над 10 пъти, защото официалните данни са някъде около 7000 в средата на октомври до сега. Но сравнение, примерно, с Гърция, която има 40 хиляди, да, е показател. Разбрах. Господин Кисьов, къде виждате вие отстояването на България? Отстояването може да направим? Това, което спомена и господин Безлов, да не повтарям. Второто е за икономическите загуби, които търпат двете страни. Разбира се, че Румъния ще е по-агресивна, защото със временно правителство не може да се агресивен. Временното е... Временните правителства са ден да мине, друг да дойде. Там няма толкова ангажираност. И ако стане нещо по време на временно правителство, е добре. Ама миналата година имахме нормално правителство и не бяхме агресивни. Е, нормално го казвате вие. Аз не казвам, че е било нормално толкова... ротационно правителство, ама редовно беше. Щом не можа господин Кисьов. Щом не можа да се удържи
повече от една година. Добре, значи... в този смисъл и политическата нестабилност, да, също е фактор. Защо Йохансон се изцепи така положително? Защото и приключва мандата. Ако... Ма тя и Урсула фон дер Лайн в годишната си реч каза, мястото на България и Румъния е в Шенген. Разбира се, Урсула фон дер Лайн е действащ. И това е единствения действащ. Няма комисари действащи. Това преди сега пак да няма, поеме. Няма правителство на Австрия, няма правителство на България и всичките си, да, си говорят неща, които не са... Не, ясно е, че просто е пиар и наивност. Госпожа... Който не е водил преговори, не знае, че такова нещо не може да се случи. Ако... И това, за което говори, да, господин Безлов, то трябва, то се говори, не се говори в публичното пространство така. Те са неща, които тия икономически зависимости и това, които имат, те се договарят. И третото, което е третата, да, позиция, основният беженски поток не е през България към Европа. Никой не вади нито Италия, нито Гърция от Шенген. Те са Испания, Шенген. И Испания. И Испания. Кой ги вади от Шенген тях? Пак стигаме до това, че въпросът е очевидно повече политически, може би. Госпожо Чернева. Първо, да, аз съм съгласна с това, което чухме, но трябва да кажем първо, че по отношение на самия Шенген, именно заради Гърция и Италия, в момента на практика Шенген вътре не работи. Тоест границите по суша са вдигнати в 6 страни. Има, и това стана ясно и вчера на съвета, има очевиден проблем с Шенген, така че може да не вадат страни от Шенген, но самия Шенген не функционира добре. Това първо. Второ, не е вярно, че България не е поставила икономически условия. Напротив, имаше включително демарш от страна на България, че може да има ограничения на доставките за газ към Австрия. Тогава трябва да обаче да напомним, че Виктор Орбан се намеси и заплаши българското правителство, че ако направи това, защото това ще означава и смущаване на доставките към Унгария, че той ще създаде също проблем. Спомням си го това много добре. Той избухна и тук един вътрешно-политически скандал по темата. Много добре си го спомняме, да. Точно. Да, освен това трябва да кажем, че Виктор Орбан е ключов в тази игра. Той в момента вербално казва как ще постави въпроса с България и Румъния на масата по време на унгарското председателство. Но истината е, че ако има поток, който стига до Австрия, той вероятно минава през Унгария. Значи, нали, тези хора не могат да прелетат от българската граница до австрийската. И как... Орбан въобще помага на тия две страни по това портфолио. За мен това е така огромно лицемерие. Нещо, което някак си остава и в българския дебат недостатъчно забелязано. За да заключим темата с вас, кажете ми на финала, по-скоро политически въпрос ли е това, т.е. настроение в чисто политически аспект от страна на Австрия или в действителност имаме някакъв проблем неразрешен, когато сме си писали домашното за Шенген? Мисля, че проблемите са два и двата са политически. Единият, разбира се, е свързан с вътрешно-политическата ситуация в Австрия. Много ясното изместване на дясно на общественото мнение в Австрия. То никога не е било особено проевропейско, но напоследък е доста евроскептично, да кажем така. И видяхме и какви са резултатите. Факта е, че партията на свободата, която е меко казано евроскептична, излезе първа на тези избори. Втория голям политически проблем е това, за което и господин Кисьов говори. Идеята, въобще впечатлението, че България не може да се управлява, провала на ротацията. Това е нещо, за което аз много често чувам и в Брюксел, и в други столици. Факта, че основните политически сили не успяват да произведат работещо правителство. И тези служебни правителства, които не дават дългосрочни гаранции по нито един въпрос, който от интерес за Австрия, но и за Централна Европа въобще.
И мисля, че това е така голямата неизказана причина, защо в момента се тупа топката. Трябва да видим какво ще стане не само след австрийските избори, но и след българските. О, да. Благодаря ви. Абсолютно трябва да следим какво ще се случи след българските избори. А благодаря ви, госпожо Чернева, за това, че се включихте в нашия ефир. Господа, с вас да завършим. Какво е вашето мнение? Политически по-скоро въпрос? Или наистина има какво още да свършим? И защо са важни нашите избори? Ще ми е любопитно да чуя вашето мнение. Не, мисля, че нашите избори имат някакво значение. Защо? Редовният кабинет, както стигнахме преди малко до изгледа, романците, си е важен елемент. Романците, нали, имат редовен кабинет. Казвате, и това не им помага. Да, и са агресивни, нали, публично, не, даже не тайно. Така че, нали, Австрия си е така, все пак с менталитета на империя. Същото беше, когато беше с визите. Да, смисъл. Същата борба прекарахме с визите. Аз съм прекарал във Виена с седмици, докато се срещна. И защо? Как си го обяснявате? Ето, вие веднъж сте минали в ролята ви на лице, което е било част от процеса. Сега защо пак така? Защо? Защото по принцип трябва да има настоятелност. Не смея да твърда, че не сме били през цялото време толкова настоятели, не сме лобирали, не сме си ползвали почетните граждани на България, като Бенито Фереро Валнер, носител на орденка, почетен гражданин на София. Това са все политици, които биха могли да оказват някакво влияние. Но това се действа, не се тръби за това нещо, се ползват тези хора и се лобира. А това, лобирането става с редовни правителства. Не става с такива, дето... Временни. Ден да дойде, да. Ден да мине, друг да дойде. Това има логика. И второто, което искам да кажа с дебата, който повдигате и вие, журналистите тук в България, карате част от хората и политиците на Запад да се замислят какво се... Съвсем да се замислят какво се... Ама защо го повдигаме ние, господин Кисел, не този дебат? Не дебата за Шенген. А кой? Дебата за институциите, дебата за легитимността. Ми тогава да сложим на всички тези институции, те ги дискутираме, Висш съдебен съвет, инспекторат и това да им сложим по една лепенка, не работи до избор. Тая дискусия ли трябва да съществува? Не, влизаме в една друга тема, мога да вляза в нея без никакъв проблем и да говорим по нея с вас. Така, въпросът че, е, цял ден си... ако говорим за институциите от съдебната власт, такива чудеса разбрахме за съдебната ни власт и правораздавателната ни система, че няма как журналистите да не повдигаме дискусии по този Съгласен въпрос. Съм да повдигате, обаче не можем за морала се съди по един начин. Законността, няма институция, която да не трябва да функционира. Това, че не са си избрали, да са си избрали. Силно ми се иска да се обединим всички и да вярваме в това, че морала и законността са едно цяло и вървят заедно. Е, не са едно цяло. Това е лошо. Ами дискусия има. Ето дори от това, което ми казвате, че е лошо. Значи все пак, от, както се казва, от Макиявели насам, нали, модерната европейска политика, нали, те закона и морала не са едно... Не са едно и също. Да. И нали с Австрия го виждаме все пак. Нали? Ние с господин Безлов по стечение на обстоятелствата сме от страната на морала. Да, защото да сме в политиката. Такава ни е в момента функцията. Да сме от страната на морала. Пак журналистите ще излезем виновни. Не казвам, че излизате виновни, но това допълва имиджа на България. Как ще затвориме Висшия съдебен съвет? И той трябва да функционира. Никой не говори за затваряне. Говорим за това, че имат изтекал мандат. А и когато има изтекал? Няма изтекал мандат. Има... Предприятие има ли изтекал мандат? Да не влизаме в тази тема, да. Предлагам. Вчера доста сериозно, надълго и нашироко коментирахме в пика на голямата новина за номинацията на Борислав Сарафов. Единствена за главен прокурор и всички около тази номинация опасения, политически коментари, юридически коментари за процедурата и за изтекля мандат на членовете на ВСС. Ще видим какво ще стане след изборите, защото вече има и заявки от политически формации, че ще се заемат с тази тема. Да видим как ще се заемат точно. Обаче, връщам ви на редовния кабинет. Господин Безлов, това, което казва господин Кисьов по отношение на редовния кабинет, който да упражнява вече онези разговори, които не би следвало да са публични, на мен лично като теза ми звучи резонно. Защото един редовен кабинет би следвало да има по-дългосрочна перспектива и стратегия за тези разговори. Зависи от кабинета, разбира се. Добре, съгласна съм. Да. Защото, нали, нека си представим един възможен следващ кабинет и вътре какво има в него, нали?
Така че, това също е важно. Да, така че аз разбира се, не си представям един просветен диктатор, дето ще избереме и дето ще ни реши проблема с Австрия. Просто колкото и твърд кабинет да имате, колкото и агресивен, според мен е, за съжаление, Австрия в друга ситуация. Имаме и друг шанс, че комисар по вътрешен ред и сигурност ще бъде австриец. И той не може да застане челно срещу България и Румъния. Точно обратното. Трябва да казва, че трябва да влезат в Шенген. И това също трябва да се използва. А защо пък трябва да казва? Може и защо да... това му е политиката. Той е вътрешен ред и сигурност на Европа, не е на Австрия. Стига да не се съобразява с... Защото пък той има политически бекграунд. Да, да, разбира се, но трябва да се използва положението. Това положение. Все едно да кажем унгарския представител, нали, да... така че или полския... Да въздейства на Орбан. Да. Господа, беше ми много приятно да си говорим. Имаме известен скептицизъм. Както казах, новина нямаме, обаче пък имаме нови изявления, върху които стъпихме и анализирахме ситуацията. Ще ви поканим отново. И да ви кажа, след изборите не е лошо да се видим отново с вас, с живот и здраве, за да видим какво ще ни дадат народните представители от гледна точка на възможности за мнозинство. И евентуално пък, ако има редовен кабинет, да анализираме с каква перспектива дългосрочна всъщност може да свърши работа този конкретен редовен кабинет, ако го има на лице. Както казахте, живот и здраве. Живот и здраве, да. Благодаря ви. Владимир Кисев, бивш заместник министър на външните работи, и Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията в ефира на Твоя ден. Продължаваме с една бърза реклама и стартираме с политическите ни разговори в рамките на предизборната кампания.